Здравейте, приятели! Вие сте с 14-то издание на Всякаква неделя и ние ви обичаме. Аз съм вашия водещ, а до мен е вашата любима Севда. Симсалабим! Много неща се случиха през изминалата седмица. Падаха камъни, обявявахме война на мюсюлмански радикални групи и общо взето светът върви към края си. Ние от Накафево искаме световен мир и хората повече да се прегръщат, но човек не може да има всичко, което иска, както е казал бележития дресьор на сурикати Петър Стоянов. Време е да прегледаме новините от предстоящата седмица и отново да се депресираме хипер много от абсурдността на пошлото битие. Токът е български и вием Сибир бе тема на дебата по време на ежегодната конференция на полярните мечки. Защо токът да е български, при положение, че това прилагателно никога нищо добро не ни е дало? Се питаха представителите на левите мечки опортюнисти. Техните колеги от десните мечки тамплиери пък изискваха още данни около обстоятелствата по обстрелването на министър-председателя на енергетиката с снежни топки. След няколко часа разгорещени спорове, двете страни стигнаха все пак до консенсус, като контролният орган на полярните мечки реши: България не е за нас. Прехвърляме се в света на окултната мистика, където папа Бенициент Супорнайсти се отказа от длъжността главен менеджер на Римокатолическата църква доброволно. Според нас цялата работа има замесени илюминати, но не смеем да застанем за думите си, защото масони, брато. Папата щял да се оттегли в манастир с 4 монахини, което е супер за него, както и за малките момченца в неговото обкръжение. Нашият специален пратеник във Ватикана, алпийска фирма Дъглас, успя да измъкне кратък, лаконичен коментар от папата, който пита: що само 4, бе, брато? Продължаваме на религиозна тема. Така се вливаме в крайно тъмните нюанси на кафевото БПЦ. Митрополит Галактион е първият кандидат-патриарх. Първо, може ли да имаш такова заглавие? Второ, по паспорт си агент Мишо. И това не е свестно. И трето, както е казал нашият приятел, повелителят на Кънтърстрайка Майк Тайсън: спасението, братя, се крие в бомби, факли и гранари. Пем-бем-бом! Парам! Следващата новина се разиграва в меката на европейщината Брюксел, но не и без участието на наши предприятели и те се опитали да откраднат полицейски баражи, което ние си мислихме, че е мач за влизане в световното първенство. Оказа се, че не сме прави. За да няма никакво съмнение от коя държава са те използвали за всички злоуми бял ван с софийска регистрация. Ева, братле, много умно. Информацията достигна до нас благодарение на белгийския вестник с много тазобедреното име Дерниер Йор. Амаче работа. Идваме на родна територия и то при всеощите любимци КАТ. Шокираща новина. 2 служители заловени след злоупотреби. Ние от Накафево сме втрещени и никога не сме предполагали нечестност в този така симпатичен контролен орган. С нас винаги са се държали коректно и дори са връщали реста от рушвети неведнъж. Очакваме незабавният отговор на наказателната власт, която, според наши запознати източници, ще поиска поне едно 12-годишно уиски и кутия старалежки. Надяваме се виновниците да не се измъкнат по тънката лайсна и нашият кореспондент да бъде прав. Следващата новина идва от топлата и безработна Барселона, където наши журналисти били заловени за притежание на истинска марихуана. Най-куриозното в цялата ситуация е, че те не са от екипа на Накафево, за което ние искрено се извиняваме. Ние не можем да съдим колегите, защото най-малкото в България повечето журналисти са на много по-тежки и кафеви наркотици. Най-лошото в случая е, че те били издадени от свой колега, който казал на властите за тяхната марихуана. Ние смятаме, че това не е в духа на фейрплея и е супер кафево и тъпо. Това бяха по-важните новини до момента. Не бъдете на Кафево и оставете с спортната емисия. Говорете си нещо за приключване на Тежко беше. Ще изпавкам. Здравейте, приятели! Вие сте с мен, вашия любим водещ Крум Дулов и заедно ще прехвъргаме в света на спорта. Там южноафриканският феномен Оскар Писториус е застрелил приятелката си. Това е тъжна новина и съжаляваме за нея. Основната версия по
инцидента е, че Оскар е помислил за крадец, докато тя му правила изненада за Свети Валентин. Ето, че този кафев празник отне поне още 2 човешки живота, което е супер тъпо и кафево не го празнувайте. Това ни дава и нова светлина над израза един мъж е толкова... Не, за всеки велик мъж стои една велика жена. Това тук се променя малко, защото се оказва, че е по-мъдро да не стои зад него, докато той има зареден пистолет. Съдия заколи Лудогорец, след като свири засадан футболист, който бе на 4 метра от защитата, братле, честно. Това, както и мистериозната загуба на Ботев Пловдив в предсезонната им подготовка, ни кара да си мислим, че става въпрос за кафе от Тото. За Бога хора, свързвайте се с нас, пращайте ни парите си, ние ще залагаме в тайландски къщи, защото знаем, че една инвестиция от 3-4 бона и после цял живот голяй. Да живеят хазарта и платини! И Господ е българин. Симсалабим! Рубриката ни Лъч надежда, този път е в спорта, супер изненадващо. Там е Григор Димитров, който победи партньора си на двойки Маркос Багдад и се класира за полуфинал на турнира в Роттердам. Това е супер готино, но Гришо никога няма повече да постигне повече от това, че спи с Мария Шарапова, което ние никога няма да направим през живота си и това ни кара да сме тъжни. Обаче продължаваме да мечтаем. Така е казал древно персийският летец Роман Холандски. Браво, Гришо, ти си много рано. Това беше спортната емисия от нас, а вие останете с времето по Unbrown TV. Здравейте, абонати! Аз съм Валю Облака. А вие, ако имате надежди към времето, спокойно, напълно излишни са, както във всеки друг ден. Имаше раздвижване в Карпатска тектония, дължащо се на циклоп, който не спира да броди из Европа като освирепяло животно и то от доста време насам. Добрите новини от източния фронт са, че нищо не може да попречи на Слънцето да направи нощта в ден. Това в никакъв случай не трябва да променя мнението ви, че времето е излишно, защото то не съществува, а си го измисляме тук и сега като абстрактна величина. Температурите около кино Влайкова ще не бяха толкова далеч от нужното спрямо късия месец на дългата година, в която живеем днес. Пазете се от падащи от небето метални неща посредством яке с висока яка или подбран от вас чадър. Помогнете на възрастен полицай да пресече и бъдете в крак с времето, за да не бъдем ние върху крак с вас. Останете с Unbrown TV.